Изложба с дъх на море гостува на Новозагорската художествена галерия. В петък бе открита експозицията на художника Иван Поповски. Негови творби се представят за първи път пред новозагорската публика. Бяха изложени 45 картини от последните му творчески години, пейзажи, натюрморти, портрети. Доайна на художниците в Пловдив присъства лично на откриването на изложбата, заедно с съпругата и дъщеря си. Изложбата беше уважена от заместник кмета на община Нова Загора Галя Захариева, началника на отдел култура Веска Вълчева, новозагорската поетеса Златина Великова и други. Експозицията беше открита от уредника на галерия Руси Карабиберов Иван Стоянов. Тези, които се интересуват от изобразително изкуство, несъмнено знаят името на Иван Поповски. Той е един от интересните пловдивски художници. В момента е доен на групата на художниците в Пловдив. Един човек, свързал своя дългогодишен съзнателен творчески живот с изобразителното изкуство. За него може да се говори много, но мисля, че картините, които той ни представя тук тая вечер, красноречиво говорят за неговото творчество. Иван Поповски предпочита да рисува морето с неговите състояния, брега на морето, лодките, хората, които пресъздава в своите платна по един много стилен, експресивен и много личен стил. Едно море, което е пълно с много поезия. За нас наистина е чест тази изложба да се случи в Нова Загора, но аз ще си призная, че за мен е по-голяма чест, че самия автор е при нас. Защото много е важно за днешното поколение българи да виждат хората, които продължават да държат българската култура и да пазят българщината в страната ни. И е хубаво и младите хора, и хората от средното поколение да познаваме не само вашите творби, но да се докосваме до вас, защото тогава наистина може би ще ги разберем по-добре. Отчитам факта, че освен творец, освен човек, който е намерил начин да покаже България пред света, вие сте дали шанса на много млади хора да продължат да го правят. И във всеки един от тях оставяте нещо от себе си. И за мен това наистина е много важно за един човешки живот. Истински осъзнат и изпълнен така с много сериозна цел и амбиция. От сърце ви благодаря, че сте в Нова Загора и ви пожелавам най-вече здраве, за да може да развивате вашия творчески потенциал и да радвате хората, които обичат изкуството ви. Благодаря ви, да сте жив и здрав. Това е за вас. С духовността сте нарушили тази вечер спокойствието си в къщи, за да бъдете тук съпричастни с нея. Това е много важно. И една среща с хора, родеещи се и съпричастни с духовните стойности, е винаги много приятна. И аз се надявам, че вечерта ще остави хубав спомен в нас. Благодаря много също така и на всички тези, които обичат живописта. При живописта, казват, човешкият дух отпочива. И особено е радостно, че има хора между вас, които обичат живописта. Трябва да се родеем с духовните стойности. Ако ви харесват работите, поне по една да си харесате, ще съм доволен, че все пак е стигнала до сърцето ви. Мисля, че това е потребно. Не се ласкай от мисълта, че всичко ще ви хареса. Художника рисува, защото кръвта му е просмукана от идеята да рисува, а не защото трябва да удовлетвори вкусът на хората. Вярвам, че се ще намерите по нещичко и в творбите, което да вълнува. Ортега и Гасет, изкуството, казва, трябва да вълнува. Бях изумена от това, че един художник, който живее и твори в центъра на град Пловдив, толкова много рисува морето. Много съм се чудила защо това е така, защо не рисува Марица, защо не рисува Стария град, но в последствие си дадох сметка, че думата е любов. Когато обичаш нещо, няма значение колко далече то е от очите ти, ти го носиш винаги в сърцето си.
и в неговия случай той умее да го претворява по невероятен начин. Под нежните звуци на пианото на възпитаничката на школата по изкуства Илия Аврамов, Александра Маринова, новозагорци се потопиха в един различен свят с дъх на море и топли цветове. Надявам се да намерите тази картина сред моята ретроспективна изложба, която ви доставя най-голяма наслада. Аз рисувам, защото имам потребност да го правя и не мисля дали картините ми ще се харесат на хората, а мисля за това, което аз искам да направя. Но се надявам тук, сред тези разнообразни творби от последните ми 10 години, да намерите нещо, което да ви развълнува, сподели художника Иван Поповски. Той работи в областта на композицията, портрета, пейзажа и натюрморта, създавайки личен и запомнящ се почерк на работа и стил. А морето със своите безкрайни настроения и състояния присъства осезаемо в неговото творчество и е сред любимите му теми. Поповски е дългогодишен преподавател по изобразително изкуство на няколко поколения творци. Участник е представителни изложби на българско изобразително изкуство в Букурещ, Будапеща, Истанбул, Лондон, Анкара, Москва. Има и множество самостоятелни изложби в София, Пловдив и други градове в страната. Изложбата в Нова Загора ще продължи до 29 март. В платната оживяват залезът, хората, природата, красотата на човешките взаимоотношения, усещането за силата на вода и мириса на море.